който продължава да владее. Подаване към Алдир, спорно такова и все пак топка в контрола на Петков. Стреля с левия крак Марин Петков, забележително, минутата е 77-ма. Левски бележи за четвърти път. Ако има начин, по който да покажеш, че не само искаш, а и заслужаваш да бъдеш на терена от първата минута, Марин Петков ни показа в тази ситуация какъв е той. Агресия, за да отнеме топката, амбиция. Ерик Маркус вероятно ще запише и поне има възможността да запише първи минути в днешната среща. Рик Джонатан с топката. Отдаване към Руан Крус, който стреля и този път вече топката попада във вратата на Крумовград. В деветата минута играчите на Захари Сираков излизат напред в резултата. И ако преди секунди Янко Георгиев предотврати гол в своята врата, то този път, може би и заради не толкова добрата видимост, вратарят на Крумовград не се справи по добър начин. И така резултатът става 1-0. Още веднъж ситуацията. Рик Джонатан, вижте колко непокрит обаче е Руан Крус. С първото докосване добре овладя топка. Иван Колев, сигурно се отговоря е да, защото там е Валентин Николов. Николов, който беше под въпрос за днешния двубой, но и той и Анте Ралица са в групата, като Ралица дори започва. Куалипу! 3-0! Брилянтно попадение на Годовин Куалипу. След като се разписа срещу Арда с глава, сега с крак от сериозна дистанция прави резултата 3-0 в 59-та минута. Супер гол от Годовин Куалипу. И човек, който се подготви да влезе най-вероятно на негово място, трябва да види как конкурента му вкарва прекрасен гол точно пред червените привърженици. Време е за уроци, казаха те. Част от тези уроци със сигурност изглеждат научени. Няма как да са всички, но основите сякаш ги има. Рикошет при тази топка отскочила, затрудни толкова ламбест, че той прати топката в Куалипу. И Александър Люб. А и освен това допринесе за това десният фланг на Славия да продуцира много повече голове през миналата кампания, отколкото левия, макар и отляво да бе гол майстора Тони Тасев. Гледаме сега атаката на Лудогорец. Кристиян Стоянов не можа да изчисти топката. Рик Джонатан, позиция, в която е най-опасен удар на Рик Джонатан. Страхотен гол! 32-а минута, Лудогорец излиза напред в резултата. Рик Джонатан, който имаше известни колебания в днешния двубой, успява да се реваншира по възможно най-добрия, по най-красивия начин.